Днес ще направим соленки с квас, кашкавал и подправки. Ще оставя долу в описанието продуктите, които използвах. Умесваме в купа всички продукти, 150 грама активен квас, който предварително сме захранили и изчакали да удвои обема си, 40 грама вода, 40 грама олио или зехтин, 2-3 грама сол на вкус, микс от семена на око по избор. Аз добавих чия, розмарин и мащерка пресни, малко естрагон, малко градински чай, малко лют червен пипер, и малко шарена сол. Разбъркваме всичко и добавяме кашкавал около 60 грама. Отново разбъркваме и добавяме брашното, 140 грама. Аз използвах само бяло брашно. Умесваме меко тесто и оставяме за 2 часа на стайна температура. След като са минали тези 2 часа, върху хартия разточвам половината тесто. Дебелината на тестото може да е различна според вашето желание. Ако е по-тънко, ще бъдат по-хрупкави соленките. И ако е по-дебело, ще бъдат по-меки. Аз разточих около 4 мм. Формата на соленките е по избор, аз използвах просто отвора на една чаша. Реждаме ги в тава, заслана с хартия за печене и печем на 180 градуса с вентилатор, докато станат златисти. Другата половина от тестото оформих по друг начин. Нарязах го на лентички.